чувал. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Търсете из целия град. Закъснявам, човек, хванаме трафика. О, добре, аз те чакам, обаче... Ти закъснявам, ужасно, ужасно закъснявам. Оф, да, знам, обаче някакво адското задръстване 3 часа е все пак. А, чакай, светна... Зелена светлина. Време беше. Чаках те твърде много време. Чаках те твърде много време. Съжалявам. Няма нищо, бебенце. Сядай. Мале, колко време мина, както сме се виждали? Да. 100 години време ни делеше. Леле, бебенце. Знаеш ли кой видях, брат? Знаеш ли кой видях? Кажи кой видях, брат? Кажи кой видях, брат? Кажи кой видях. Видях бившия си. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Купеле, какво стана? Кажи какво стана? Ами нищо, обичайното. Каза ми... Колко ми лисаш, и начинът по който нежно ме обичаш, колко ми лисаш сега. О, много е зле. Не разбрали за толкова време, че просто... Именно, и аз това му обяснявам. Казвам му... Не знам дали си го, кажи ми какво не чу. Аха, той и всички твои бивши могат... Не ходят да се застрелят. О, да, о, да, о, да, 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 да. Както и да е, стига по тази тема. Кажи какво става с тебе? Ми, нищо. Какво може да става през лятото? Ниски слънце и вълни. На всеки пожелава повече такива дни. Ами, бебенце, не знам какво ми пожелаваш, обаче... Отива си лятото, идва есента. Да, знам, но така обичам, когато... Цветни кули от пясъци строя. Да, разбирам те. От моля стига. Спирам, шо си късъл край. Морето свърши. Айде да говорим за нещо друго. По-добре. Ами, какво друго? Почнах да правя видеа за YouTube и затова реших да те поканя, за да... Мога да съм номер едно. Адама, Амана, Дали. Вау! Ами добре, щом не вярваш в мен, всичко е ясно. Можем ли до тук да спре, за че е по-добре, да не обичаш вече? Не, глупости! Не изчезвам и си повече от всичко. Тук съм за повече от всичко. Ходим у нас. Може да играем. О, супер! И без това... Не ми се прибира! Добре, супер. Обаче, айде да си направим едно селфи преди да тръгнем. Добре. О, виж, бебенце! Вече имам първия си гост, Налина Георгиева от Deep Zone. Можете да гледате последното видео на Deep Zone Магнит ето тук. А вие, ако харесвате видеото, което направихме, може да се абонирате за канала на Теди ето тук и да видите предните видеа ето тук. Ако ви е харесала първата ни колаборация, дайте ни идеи в коментарите за какво да е следващото ни видео заедно. Ако ви е харесало видеото, споделете с приятели и дайте палци нагоре. Това е от нас. Виждане! Беше ми много приятно. О, супер! И без това... А! Айде! О, супер! И без това... Не можах... Не го спи. О! Чакай, чакай!
Изправих се напълно. Добре, дай пак. Как се спира? Пак от тук. Да. Добре, бачай да преди да тръгне. Не, глупости. Опа, стой, не го спира. Господи, кой е напред. Не искам повече да те прегръщам. Я не искам, ужасно си.